И така, Людмила Илиева от Продължаваме промяната Демократична България е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Илиева. Здравейте. Какво се случва от тук нататък според вас на политическия терен? Очаквания има за изключване на още депутати от Движението за права и свободи, а оттам пък влизате вие на второ място, като втора по големина група, като численост. И всъщност втория мандат е твърде вероятно, ако бъдат изключени още депутати от ДПС, да дойде при вас. Как ще действате? Краткият коментар е, че нищо не е сигурно. И това е единственото сигурно към момента, за съжаление. Виждате, че политическият ни живот като микс от толкова много обстоятелства, които са в постоянна динамика, в постоянно развитие, прави това, че той е далеч толкова непредвидим, което го прави, за съжаление, неспокоен и не може в момента да се направи дългосрочна прогноза, като под дългосрочна прогноза поставям дори това какво ще случи до края на днешния ден. Така че единственото сигурно в тази ситуация е, че ние продължаваме промяната Демократична България, оставаме спокойно да следим това, което се случва и сме напълно отговорни да се отнесем с пълното съзнание за това колко е важно в България да има стабилна власт, стабилно управление, за да може държавата да бъде едно сигурно и спокойно място, където българските граждани да развиват своя бизнес и да подреждат своя живот. Моля, нека да приемате това като клише, защото всички искаме точно това стабилност, спокойност и предвидимост. И това е съвсем естествено да бъде нашата цел, а не клише, което да отговаря на вашите въпроси. Да, това би излязло от рамката на клишето и политическото говорене, а когато видим резултати и го видим нагледно свършено от политиците, а не само говорене по време на предизборна кампания или в момент, в който вече така намирисва на нови избори, какъвто момент ми се струва, че вече е настъпил. Друго исках обаче да ви попитам, заявявайки и говорейки за втори мандат. Имате ли яснота вие за вашето поведение, ако втория мандат дойде при вас? Иначе казано, ще направите ли опит? Това ясно ли е пред групата ви? За момента не сме обсъждали какво ще бъде нашето поведение, тъй като такава ситуация не съществува. Аз ви казах, до края на деня могат да се случат още твърде много неща. За момента тоест, ситуацията е... Тоест, те първа ще решавате. Да, тъй като няма в момента такава политическа ситуация. Добре. Да, но ние пък като журналисти, разбира се, задаваме всички възможни сценарии като въпроси на политиците, защото така, опитваме се в аванс да виждаме нещата и да нареждаме картината за зрителите. Да. Да, за да имаме ние сигурно, ясно и постоянно послание, то трябва ситуацията да бъде ясна, за да няма нещо, което да бъде променено в нея и то да я прави неадекватна на въобще на обстоятелствата и на всичко. Моля да бъдем разбрани ние. Каква е равносметката ви за вчерашния ден, парламентарен, и тези процеси в Движението за права и свободи, как ще се отразят, ако смятате изобщо, че ще се отразят на общата политическа картина? Това, което се случи във вчерашния ден, беше, че имахме шести провал на Бойко Борисов и на ГЕРБ да създадат редовно управление в държавата. А това, което се случва в ДПС, не би трябвало да е изненада на по-внимателните наблюдатели. То трябва да бъде обаче много ясна рефлексия и много ясен знак към българските граждани. Те приемат ли начин на упражняване на властта като този и какво ще бъде тяхния граждански отговор, тяхната гражданска позиция на него. Ще ги направи ли по-активни на все по-очертаващите се следващи избори или те приемат, че този феодален, може да бъде наречен, начин, по който се използват партийни структури, по който се използват хора, е норма и те искат това за тяхно ежедневие. Моят отговор е, че това не трябва да бъде приемано нито спокойно, нито без всякаква рефлексия, а трябва именно да бъде нещо, което да оплаши българските граждани, че този начин, по който се случват нещата, все по-малката тяхна активност на избори, няма да доведе до нищо добро. А трябва да има активност, трябва да се оплашат истински българските граждани какво може да се случи и да бъдат активни и да търсят и да намират своето представителство в парламента, а не да отговарят с безразличие. Преди малко в ефира ни Петър Петров от Възраждане заяви, че те са готови да управляват един вид с всички формации извън ГЕРБ и ДПС. Зададох въпрос конкретно свързан с вас от Продължаваме промяната Демократична България.
Вие виждате ли такива възможности? Виждате ли такава възможна колаборация, разговори? Разбира се, тяхното твърдо условие, третия мандат, да го получат те. Този разговор би бил възможен, ако Възраждане възникваха днес на политическата сцена. Но те са партия с дълговременна история, която фундамент основа не съвпада с фундамента основата на Продължаваме промяната Демократична България. Ние не поставяме под въпрос членството на България в Европейския съюз, не поставяме под въпрос поставянето въобще на референдумите, първа на 20 години по-късно обсъждане и излизане от НАТО. Тоест това са на този етап едни екзотични от наша гледа една точка хвърлени теми в обществения разговор, но считаме, че те имат по-скоро за цел да дадат едно ново име, ново облик на Възраждане, като на сериозна политическа партия, сериозна с цялата си отговорност, това, което казвам, защото те имат български граждани, които ги подкрепят, но те са твърде сепаратистки, твърде крайни и твърде невъзможни с тях да се създаде каквото и да е като ясна конструкция за едно бъдещо спокойно управление в страната ни. Последен въпрос към вас, моля ви за кратък отговор. Избори на есен или все пак по-голям е шансът за редовен кабинет? Ако знаех отговора на този въпрос, щях да бъда далеч лично по-спокойна. Нека изчакаме, нека сме търпеливи, нека внимаваме това, което правим. И именно българските граждани, нека не престават да бдят, да гледат кой какво прави, а не кой какво говори. И наистина, финал. Пепи Еврото, Мартин Божанов нотариус, с прякор нотариуса. Комисия нова. Нагласите какви са? Много ми е любопитно. Сред другите ви колеги. Самия факт, че не беше избран председател на тази комисия и тя остава на ръчно управление от председателя на Народното събрание, ме прави скептичен по отношение на това дали тази комисия ще се разгибе и ще разгърне целия си потенциал. Защото, нека не забравяме, в предишното Народно събрание, в началото комисията тръгна с активно заседание, именно поради поведението на представителите на ГЕРБ и ДПС в нея. Това ме прави скептична, за съжаление. Ще проследим да видим. Да. Благодаря ви, госпожо Илиева, за този разговор. Людмила Илиева от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите. След рекламата, която ще пуснем сега, уважаеми зрители, очаквам Георг Георгиев от